Здравейте, ягодки, в третия ни епизод от нашия подкаст Братовчетите. Днеска темата ще бъде не бъди дебело, защото да бъдеш дебело е супер. Дебело тъпо. Праснете я тази камбана и се абонирайте за канала. Лайкнете това видео, за да не пропускате нови епизоди. Камбанката. Добре, първо нека да обсъдим факторите, защото да се дебело е много лошо. Първи фактор е релефът. Втори фактор – количеството. И трети фактор – храната. Трябва да ядете само ягоди. И да не ядете тъпи война! Другия фактор е, че изгледа супер тъпо. Смея ми като дебела мандарина, която не е вкусна. Да, ако искаш да си успешен в живота, трябва да си тъп. Именно. Да. Бой сега. Добре. Какво човек трябва да прави да не бъде дебел? Би ли ми казал? Става ли, баб? Ти си тъпкал. Да? Трябва да ядете много лоши ягоди, тъй като лошите ягоди те са много гадни, безполезни за тялото. Увреждат за организма. Все едно имала една вътре, бе, човек. В както нали, мозъчните клетки нали, има енергозапазващ ток и така, когато ядеш, то се изсъбя и вътре е така отделно нас мозъчни клетки. Да, защото не сказва човек, ако иска да бъде, нали, като гочен, не трябва да е дебел. Защото ако си дебел, то буквално нищо няма за живота си. Да, смисълът си безполезен, който е не. Ягода, който не може да бъде изядена, да бе, помнете, ягодки, бъдете слаби, спортувайте, диети, концерти, пелети, папаци, полети, мандарини. Да, айде, до следващия епизод! Простете я тази камбана!